Какво става, маяци? Днеска ще ходим на кално дере. Няма да е кално, глупак. Кално ще. Няма да е кално. Ще видите хора по-късно. Миналата. Хората ще се абонират, нали? И това! Не е балса. И какво става, хора? Днеска ще има едно в едно. Haydi! Yes sir! Bravo! Olej hasty. Michael.
Така хора, днескашното видео ще видите новото ми колело. Моето новото е, стига си лъгал хората, бе. Новото колело на Валя, сега ще му направим и нов байкчик. Това е Peugeot. С Pro Max спирачки. С Pro Max спирачки. Команда X01 карбон. Да, Стигача... вилката Сера Сантор. Не бе, баси, не се бай, вилката Fox 49 последната кашима. Педалите метални. Педалите Crank Brothers. 350 лева. Raceway Crank Brothers. Седалката по-хубава от моята. Да. По-хубава от моята. Айде краднем. Такова са. Курбелици на Зи са. Зи карбонови. Карбонови, такива. Слабички. Шокър. Обтегача Бос. Бокс е оби така. Бокс. Бокс. Бокс файт. Шока Вивитар WC. Кое друго? Курвилото. Спирачките ли е Магура? Не бе, Магура Pro Max е, не са Pro Max. Да, Магура Pro Max ще. Магура Pro Max. Кое е фареле? 13 лева дикатона. Това е Peugeot. Peugeot, да. Ай, чао. Хора, това ще е от клипа. Туториал за уипите ли? Аре, уипа. Това правите? Ой, кръвите капота. Мая, това ще е от видеото, надявам се ви. Къде са лайк, са прави, къде чао. И падените гапа, айде, човек. Аре, а те ще падените гапа.